Здравейте! Казвам се Дима Трувкин и съм учител по тромпет и гайда в Народно читалище Васил Левски и съм ръководител на Младежки духов оркестър към Народно читалище Васил Левски, подуене Брас Бенд. Днес, както виждате, зад мен тече усилена подготовка за фестивала, който организираме заедно с екипа на читалището. За първи път провеждаме в София фестивал на младежки духови оркестри под надслов София Брас Фест. Тази година сме поканили 6 оркестъра. Надявам се, живи здраве, до година да се разрасне фестивала и да може да поканим и други участници, не само от страната, но и от чужбина. Днес оркестрите, които ще чуете, са Младежки духов оркестър към Дом на културата Надежда, Младежки духов оркестър град Ботевград, Младежки духов оркестър град Берковица, Младежки духов оркестър към Първа английска езикова гимназия, Първи ученически гвардейски оркестър към училище Иван Вазов град Плевен и кулминацията на вечерта ще е подуене Брас Бенд с нашето участие, оркестъра на читалище Васил Левски 1928. В днешното участие най-малкият участник мисля, че е на 10 години или 11, ако не се лъжа, и най-възрастният над 50. Смесен ни е състава. Състава общо взето на подуене Брас Бенд е най-млад като оркестър, тук сред всички гости, които днес присъстват. Подуене Брас Бенд е само на няма и година, септември месец, живота здраве ще навърши година. Сега сме може би на 9 месеца, докато другите колеги са доста по-опитни в тази сфера. Тук има оркестри, които са на по 40 години, на по 20, на по 10, така че ние като първопроходци само трябва да се учим от тях. Едно от най-любимите парчета, които така хем е сентиментално, което ще изсвирим, за мен е първото ни парче, с което ще се представим. Това е Младежки марш Болград. Това е един стар украински марш, понеже аз съм от Украйна. Този марш ми е даден от ръководителя на оркестъра, в който аз съм свирил в Украйна. И за мен ми е много такъв сентиментален, защото оркестъра там вече не го свири, но оркестъра тук го свири и ще го свири, надявам се, дълги години. И не само той, защото този марш доста се хареса и от други колективи и дори тук днес с колегите обсъждахме, че ще направим един обмен на репертуар, да обогатим така културния цикъл на оркестъра.
Как избрахте духовата музика? Защо духова музика? Защото това е една атрактивна част от културата на българите, според мен. Малко е загубена във времето. Преди е имало оркестри, духови оркестри във всеки град по няколко. И младежки, и детски, и възрастни. Сега е малко тази традиция изгубена и затова решихме да възродим малко така наречената традиция, да популяризираме духовата музика сред младите, сред младежи, сред деца, да има все повече и повече интерес от това да се свири, да се слуша и съответно да има и хора, които да я слушат тази музика. Как се менажира, да кажем, как се ръководи бенд? Много труден въпрос ми задаваш, защото наистина трудно се работи с много хора на различна възраст, хора работещи, учещи, но пък резултата после така доста впечатляващ, когато зазвучи оркестъра така както трябва, звучи доста добре.
макар и на една година, вече виждаме, че има голямо влияние върху живота в квартала. Ето имаме вече фестивал. Трудно ли се организира фестивал и всъщност по-скоро как влияе това на квартала, може би? Ами на културния живот на квартала и на София особено влияе много добре според мен, защото кога още жителите на Подуя не могат да чуят подобни неща тук. Мисля, че даже дори за първи път се случва. Аз отскоро съм, така да кажа, в София и в квартала. Но не е лесно се организира фестивал, но при огромно желание, при огромна подкрепа от страна на читалището. Тук задължително трябва да спомена и Столична община. Конкретно програма Активни читалища, които ни подпомогнаха за тази идея и продължават да ни подпомагат. Наистина не е лесно, но заслужава си. Аз доста се притеснявах снощи как ще протече цялото нещо, но сега като видях колегите, че всичко наред, нали, сега движим се по план, всичко наред, нали, всички са пристигнали. Надявам се, че всичко ще мине добре и това ще ни даде още по-голям тласък за до година да го направим доста по-мащабно. Така, следва също едно доста интересно парче, много популярно и в България, и на Балканите. Тук отново солиста на това парче ще бъде Иво Щерев. Така е, да.
искам да пожелая на всички успех. Живот и здраве до година, ако направим подобен фестивал с огромно желание и надежда. Искам да поканим оркестъра от Украйна. Те не са младежи, но ще участват като младежи. Искам да пожелая успех на всички участници днес и все по-често да се виждаме и само по такива хубави поводи.